Здравейте, казвам се Стоян Петров и съм бизнес експерт офроуд масла в Total Energies Marketing България. Имаме удоволствието за втора година да сме участници в Bata Agro и също така за втора поредна година да сме спонсори на събитието, за което благодарим на нашите партньори от Bata Agro. Днес искам да ви представя нашите офроуд масла, като в частност ще ви представя една серия, която е изцяло насочена към агросектора. Нашата серия Tractagri, както и Dynatrans. Те покриват всички диапазони в възлите на машините, като Tractagri е насочена за двигатели, а Dynatrans за хидротрансмисии. Компанията Total Energies има дългогодишен опит в разработването на масла, както за агросектора, така и за всички останали сектори в световен мащаб. Имаме привилегията да сме най-големият носител на масла в България, като сме лидер в лекотоварния сектор, като тук амбицията ни е да бъдем и водещ партньор в агросектора в България. Имаме наличност от над 900 тона масла, греси и антифризи, което осигурява пълно покритие в нуждите на нашите партньори. Доставката, която можем да извършим, е от 24 до 48 часа реакция. Фирмата има 3 завода в Европа, от които се зареждат продукти. Един във Франция, един в Белгия и един в Румъния. Нашите масла са утвърдени с годините. Имаме абсолютно всички спецификации, които основните партньори в бранша като производители на машини изискват. Имаме официални одобрения от производителите на земеделска техника, което налага тяхната сигурност, че могат да ни се доверят и няма да бъдат подведени относно качеството на продукта, който вече е тестван в условия от производителя. Имаме иновативен продукт, който е AdBlue с добавка против кристализация. Продуктът ClearNox замества изцяло AdBlue, нуждата от AdBlue, като ви осигурява сигурност, че няма да има никаква кристализация в системата за отработени газове и това гарантира по-малка дефектация и по-малки нужди от сервис и ремонт на вашата машина. Имаме изключително широка дистрибуторска мрежа, която е разпространена в цялата страна. Отделно можете да намерите всички наши партньори в сайта на Total Energies Marketing България, като държим на партньорството ни да е обвързано с постоянни количества, за да могат крайните клиенти да са сигурни, че в кратък период могат да бъдат доставени преди нужда от тях. Total Energies е в България от 2008 година, като във времето се е развила изключително стабилно. В началото са били 2 човека, като в момента сме 21 човека екип, които се стараем да бъдем конкурентни и да представим доста иновативни услуги и допълнителни решения за бизнеса, за да можем винаги да бъдем най-адекватни на пазара. Total Energies е лидер в лекотоварния и тежкотоварния сектор, като в момента амбицията ни е да бъдем и лидер в агросектора, като бъдем основен партньор на нашите земеделци. Thank you.